Здравейте на всички, аз съм Андро, вие гледате подкаст на маса с Стела и Сандев. И може би някой трябваше да се сети, че на Стела ципа се блъска в микрофона. С които днес се намираме в Ритуал Бюти Рум. Благодарим на нашите стопани за тази вечер. Аз искам да им благодаря за хубавата прическа, която ми направиха. Да, наистина много яко се получи. Да. Абе, въобще е супер. Другия път и мен така искам отгоре. Така на... даже може повече да ти направя. На мен повече, да. С чоко. Повече. Специално така с няколко ластика. При нея с три, при тебе може примерно с 6 да го... 6-7, да. Направо така. Като си пусна още малко коса и готово. Но знаеш ли, примерно, на тебе може да ти го направим с някакъв зелен цвят, примерно, да си като някаква елхичка. Минаха празниците, но виж, примерно, за следващите празници. Може, направи елха. Коледно, нали? Ето, за... супер готино. Може за март месец сега за баба Марта, бяло и червено. А, ето, виж, измисли. Има и други празници. Ето, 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 гениално. Съгласен. Не, важно да сме в тон с празниците. В момента сме в тон с какво сме в тон? Февруари месец, какво има февруари месец? Месеца на влюбените хора. Ами да. То вече стана февруари. Ами да, то вече е февруари месец, месеца на влюбените. Не знам, вие какво празнувате по принцип 14 февруари? Свети Валентин или по-скоро Трифон Зарезан? И двете. И двете празнуваме, да, защото то ние си се обичаме постоянно. Хубаво е, аз не обичам такива... Смисъл ясно, да, като има повод, добре да се направи някакъв жест, нали, но като цяло хубаво е през цялото време на годината човек да казва обичам те, да го показва. И не само, че било 14 февруари, о, днеска се обичаме. Утре... Утре не. Утре не се обичаме, или, да. Утре по по-различен начин се обичаме. По-скоро... Да. Не, то това е по-скоро ден, в който да, нали, посветен на това. Да, да. Смисъл, едва ли не да си, да си припомнят, да, хора. Защото все пак има между другото хора, които, примерно, ето както моите родители, които имат вече брак от 20 и кусур години. И примерно, може би този ден да им припомни по някакъв начин, че... Че, нали, и те се обичат, те, да, са били на тази възраст. Да, да, той просто деня е посветен на това нещо и хората честват. Да, бе, хубаво да има празници като цяло, така че колкото повече празници, още по-яко. Добре, искам да ми кажете, хора, как започна цялото нещо при вас. Мисля, какво стана? Така че да започнете да занимавате с YouTube, да правите всичките тия клипове и да стигнете до 300 и... Ми 340 хиляди почти последователи в YouTube, а в TikTok 320 хиляди, в Инстаграмите всеки от нас има по 120 хиляди. Да. В Фейсбук имаме много, абе много. Жестоко. Маза. Много. Добре, какво е това нещо цяло? Смисъл, как се започва от нулата и стигаш в един момент до 340 хиляди, мисля, че каза, да, в YouTube примерно. Да. И как? Ох, то е много интересно, защото още като цяло, още преди ние да се запознаем и да сме във връзка и така нататък, той е правил видеа за V-Box много, много отдавна. Ами още когато, значи още преди много, много години, когато още това не беше популярно толкова, Емил Конрад тогава, разбира се, беше, да, първия или един от най-първите популярни така... Ютубери, ще я кажа, влогъри по-скоро, защото тогава беше само V-Box 7. Само влогъри, да. V-Box 7 го помним, малко по-големите, ма сега децата и тинейджерите в момента. А всъщност той имаше някакви сериали наскоро в V-Box 7, да, така че може би малко се популяризира пак и за тях. Но като цяло в момента не е толкова актуален V-Box 7, колкото, да, беше тогава. Ма то тогава нямаше друго. То нямаше YouTube трендинг или някакви ютубъри. То си беше V-Box. Да. И топ 40 беше класацията, която сега наричаме трендинг в YouTube. Тогава имаше топ 40. И много беше пак така вълнуващо да влезем в топ 40. И изобщо аз тогава правех, тогава още преди да се запознаем с Стела, то и аз съм бил тинейджер реално. И правех скетчове, то на мен това ми е страстта. На колко години си бил тогава? Ми, не знам да ти кажа, може би 16-17. Това ще е към може 15-16, не знам. Ми да, може би нещо. Имаш такова. Имаш едно видео, извинявай, че те прекъсвам, което ми беше пускал твой много стар, и тогава беше много маничък, даже може би 13-14. Не знам, много маничък тогава. Това е една много дълга тема, пък ние сме тук за много дълго време. Да, точно така. Имаме цялото време на света. Между другото, можете да се абонирате за канала, можете да се да коментирате, да лайкнете или да дизлайкнете, зависимо от това дали ни харесате. Но ние сме такива усмихнати симпатяги, няма как да ни дизлайкнете, нали? Разбира се. Давайте палци нагоре и коментирайте. Абонирайте се за неговия канал, защото наистина много е готина като цяло идеята за подкаст и за всичко това, което правиш. Плюс това ти си много усмихнат, много талантлив и въобще е хубаво да има повече хора като теб.
Ти си го знаеш, да, нали? Нищо, никога не е излишно да някой да те похвали или да ти го каже. Така е. Да, между хубаво е такива неща да се казват, нали, човек да си ги, да си ги знае някакси. Обаче пък не се ли чувствате някакси, не знам, едно такова чувство, някакво кринч ти става, някакво ти каже, ей, много сте добри, бе! Ма вие сте брутални, смисъл, не ви ли е едно такова малко? Аз казвам, знам, мерси. Не казвам, мерси, да. Не, шегуваме се, да, винаги е приятно, но мен никога не ми е ставало неудобно, много странно. Ти казваш, че ти става неудобно. На мен ми е ставало, да, и даже много пъти се случва. Какво ти е? Неудобно? Неудобно ми става, да, и като ни видят по улицата и ни спират, и някой път се чувствам много така притеснен ми е, не знам защо. Аз се радвам, обаче се и притеснявам. Особено като са по-малки, примерно, и деца, и ти не... То всъщност във всички възрасти се случва, и големи хора, и такива треперят, и сам да ви сте, много ви харесвам, страхотни, може ли снимка, така. И малко тогава, когато вече треперят и такава емоция, има се едно виждат, не знам какво. Да, ние в очите на, особено на децата и тинейджерите, сме като някакви богове, разбираш ли? Буквално те треперят, да, и тогава ти е малко странно, защото ти не знаеш... Ние нормални хора, нали, но просто тегли ме... да очи. Искам да ми разкажете някаква такава ситуация, която примерно ви е била странна. Може би най-странната такъв тип ситуация, примерно с фенове или с малки или с по-големи фенове, да речем. Моята най-странна, извинявай, ако... Кажи и след това да се върнем на темата за видеята, че аз... Да. Аз я спомням, ще се върнем със сигурност. Понеже има едни колеги влогъри, които са Стан и Стефи, а пък ние сме Сандев и Стела, и не знам защо децата мен ме бъркат и вместо Стела ми казват Стефи. Стефи, да. И веднъж едно момиче, аз си ходя по улицата и тя ме вижда отдалеч и само тича към мене, нали, тръгва да ме гушка и само вика, Стефи, аз много те обичам. И аз, поне, аз наистина ми стана супер неудобно, момичето, явно тя се объркала, не знам, аз просто я гушнах и викам, нали, да, мерси, и така, аз не й казах, че аз съм Стела, и после ми стана тъпо, че не й казах, но пък от друга страна, понеже тя беше супер щастлива, много усмихната, и аз не исках да й кажа, ама аз не се казвам Стефи. Да, такъв да й убиеш филма. Да, не исках да й убия филма, точно така, затова ако гледаш, палец нагоре. И ако въобще я гледам... А на мен ми стана много тъпо, защото тя тича, разбираш. После... Стефи, аз много те обичам! А после писа ли на Стефи да й кажеш, имаш поздрави, да знаеш тук от едно? Не, и казах, но и ми се е случвало и други пъти така да ме виждат, да се радват и да кажат, а Стефи, вие кога ще качите еди, какво си аз? Ами не знам, гледайте, смисъл не им казвам. А за Камелия, между другото, преди няколко дни, просто да въведем хората, преди няколко дни гледах едни твои сторите с Камелия, нещо те оприличаваха. Защото ти си направи... Да, сини кадрици. Ама те и не само заради кадриците. Много пъти са ми казвали, че приличам на него. Аз също мисля, че има прилика с Камелия. Аз съм ми го казвал още много отдавна, че в някои моменти прилича на Камелия. Лицето, някои изражения, просто... Не знам, тя да не ти е пък някаква такава скрита сестра. А, така. Или... Дам-дам-дам! А, сега. Сестра ли е Камелия на Стела? Айде. Да го оставим в тайна за сега. Да, да. Нека да не казваме. Абонирайте се за канала, ще разберете в следващите епизоди. Да. Добре, окей, ми да се върнем тогава към историята, която ти започна да разкажеш. Всъщност ти, когато си започнал в VBOX, всъщност ти тогава актуален ли беше? В смисъл, беше ли сред най... Не сред най. Емил Конрад тогава беше като символа на влогарите. Аз съм бил по-такъв, малко по... Имах, не знам, то тогава не беше много модерно да се абонира някой за теб, то по-скоро гледаха. И на гледания съм влизал много пъти в топ 40, за което говорим, така че ако е за това трябва да говорим, значи по някакъв начин съм бил някакъв актуален, но не колкото е Мил Конрад, нали? Да. Ако трябва да сравняваме като така. Но се занимавах и аз никога, и ето в момента зрителите, дали са малки, дали са големи, ако имат някаква мечта и особено свързан с видеа и с YouTube в момента, нали, YouTube, да качват каквото и да било, да не го правят първо с целта, дай сега да изкарам парата тук, дай... Дали за да стана известен. Да стана известен, да изкарвам пари, не се прави така. Когато го правиш с тая единствена цел и това ти е самоцел, да бъдеш известен и да изкарваш много пари,
Просто не почти е невъзможно да стане, даже да не кажа, че е невъзможно. Никога не съм го правил, че ще изкарвам пари или нещо ще стане известен. Въобще, винаги е било с огромното желание, че обожавам да правя скетчове, да влизам в роли, обожавам да монтирам, да снимам видеа, да... С една дума, защото ти идва отвътре самото нещо така. Да го правиш. Винаги е било с сърце и душа и въобще не съм се замислил какво ще стане за напред, тук дай да... Винаги е било просто сърцето, как звучи, сърцето ме е водило. Да. Сърцето ме води, сърцето да. Сърцето ме водеше, да. Сега ако бях Слави, ще така, как че да се запиша, може да го ползвам? Добре, всъщност ти започна тази тема, ти го спомена. Знаеш, много често ми се случва някакви хора да ми кажат, аз искам да стана известен, искам да се занимавам с YouTube, примерно искам да правя музика, да речем, и викам, добре, окей, нали, измислил ли си плана, направил ли си някаква стратегия, кое, как ще... Ми как? Ами ще печеля от YouTube. Да. В смисъл, според вас, може ли да се печели от YouTube? Да, ние сме пример. Да, разбира се, че може, но ако тръгнеш с тази нагласа, може и да успееш, но по-вероятно е да не стане, защото когато правиш нещата, защото трябва, хората го виждат това нещо. А когато ти го правиш, за да се забавляваш и го правиш с интереси, заради първо това, че на теб ти харесва, тогава някакси то се усеща и от хората, които гледат, че ти се забавляваш и искаш да предадеш емоцията на тези хора. Нали ти го правиш с... В крайна сметка, всеки има някаква цел. В случая ние правим по-забавни и комични видеа и искаме комедия. Да забавляваме хората. Реално. И ние не го правим за парите. Разбира се, че парите са... Изкарваме пари, но те са бонус. Ние и да не изкарваме пари от YouTube, ние пак няма да спрем и да... Дори да не ми дават сега пари. Защото ние, извинявай, че те прекъсвам, а ние вече от 3 години се занимаваме с това нещо и пари от YouTube изкарваме от около една година. Повече, нали? А първо имаше много... Първите две години сме взимали без да го крия около 100-200 лева на месец, даже някой път и толкова не сме взимали. Което не че е малко, но в смисъл хората очакват хиляди да взимат веднага. Не може да се издържаш с 100-200 лева. Да, бонус, допълнителни пари. Въпреки, че сме правили супер много гледания и така нататък, ние скарвахме по 100-200, някой път 300 лева и като сме взимали по 300 лева, много сме се кефили и си казваме, виж, този месец взимаме 300 лева. Ами защо те тия 300 лева са някакси... Възнаграждение някакво, да. Разбираш? Да, за труда ти. Да, но ние две години, в смисъл, ето сега изкарваме малко повече. Да, не, да не говорим за парите, от това да, не е случай. Да, не съм много, не, просто искам да кажа, че чак сега изкарваме някакви пари от YouTube. Да. А не сме тръгнали с нагласата да изкарваме пари. По-скоро пари. Говорим в момента за пари, защото аз се разбрах и с Тела, а не за друга, защото има хора, даже свързано е с темата, които в момента гледат, ето, и може някой да го гледа точно за това, да каже, я да ги видя пътя сега, какво ще разкажат, как са започнани. Защото аз като съм гледал някакви интервюта, някакви, нали, не че ние сме някакви много-много успели, по-скоро имах предвид на някакви много известни, успели, богати хора, примерно. А ми е интересно как пътя им, как са, как процесът е интересен. Да, самите пътя, стъпките. Да. И ето затова сега заговорихме за пари, защото наистина те очакват да ги взимат някакви хиляди левове, още в началото или дори тия с 300 лева, за които стана въпрос, да ги взимат още с две видеа. Ми не. Няма как. Ще ги вземат след години, евентуално, ако го правят със сърцето. Но това е може би също, но може би също е редно да добавим, че всъщност вие отделяте доста време за вашите видеа. И ги снимате по много време. Отстрани изглежда много лесно, особено Сандъв и Стела. Това ние сме едни от най-така обсъжданите и шантави ютубъри, мога да кажа, от всички в България. Да, вие не сте добре. Ние правим... ние наистина не сме добре. Просто не сме добре. Ние правим брутално шантави пародии, скетчове, нали, всякакви. Правим чаленджи, такива 24 часа, прием, нямам зелена храна, жълта храна. Просто на нас е интересно, ние експериментираме, обичаме да правим шантави и забавни неща, защото ние се забавляваме. Пък знаем, че ни гледат и много и деца и тинейджери, пък и тя ги забавляваме с това. Пък е готино да си трендсетър понякога. Еми да! Готино да си тренди. Ами, общо взето обаче го правим със сърце, наистина пак казвам да не се повтарям, това е... Случат се нещата, обаче, защото ги правим с огромно желание. Има много хора явно, които и те са като нас такива откачени, забавни. И те много хора такива коментари ни пишат. Радвам се, че сте толкова откачени. И аз затова ви следвам, защото сте... Въобще не ви пука и сте много, нали...
Шантави. Истински, да, шантави такива. Да, ние наистина се забавляваме и правим нещата за наш личен кейф, но, както и ти каза, отнема супер много време. Yeah. Първо да измислиш едно видео, след това да го заснемеш, след това да колко да време? Колко време отнема? Истината е, че може би, значи на него само монтажа на едно 3-минутно видео му е около 8-9 часа. Без да става от компютъра. 8-9 часа седи плътно, наистина без да става. Аз му давам храна, давам му нещо да пие. Да, тя ми носи храна, вода, като на кученце, аз монтира. Да, абсолютно. Той седи монтира 9 часа и не мърда от този стол, докато не е готов клипа. И освен тези 9 часа, ни отнема примерно около 1-2 часа да измислим сценарии и още няколко часа да го заснемем. Примерно също 4, 5, 6, 7, нали вече понякога замисли какво ден снимаме. Понякога и цял когато сме снимали пародии, е имало 2 дни сме снимали. Добре, примерно да ги разделим, да ги разделим така нещата. Първо имате 1-2 часа сценарии, така ли? Да. Понякога оттам понякога започва, повече. Оттам започвате. Да, първо всичко идеята, се разписва да професионално, наистина ние сме изпипваме нещата. Не е просто, бе дай, тук снимаме, включи камерата, тук такова, такова и яде качваме. Да, да. Отстрани може и така да изглежда. Никога не сме си позволили да направим видео, което да не е описано на телефона или на лист хартия и да не е измислено. Понякога нямаме такова. Понякога принтираме дори чисто като сценарий, аз такова, слагаме си заглавия, всичко под точки, абсолютно професионален сценарий. Да. Тоест имате 1-2 часа сценарий, това е първата стъпка. Даже понякога стъпка повече, но сценарий, който е разписан всяка секунда какво се случва. Точно така. Втората стъпка е вече като е изписано всичко, това е реквизита. Така. Отделно това се нали част към сценария. Какво имаме като реквизит? Да не забравим нещо, дрехи, ако ни трябва примерно чаша, вода, да, нещо с шуар, да, зависимост от какво видео снимаме. След това локации, след това чисто логистично, нали, кое къде ще се снима, ако как ни трябват хора, търсим хора, с които да участват. Да, след това вече снимките на следващия ден или целият ден, в повечето случаи. След това се монтира цял ден. Еми общо взето половината седмица отива за това. Това, да, си, това си е професия, бе, хора. Ами, да, като да, дръпнеш чертата. За нас е. За нас за това нас е професия. Като дръпнеш чертата отдолу, действително, то си е с такава заетост, че да, смисъл, да. Как изглежда в YouTube, смисъл, замислете се, примерно хората как го виждат. Виждат един готов продукт, примерно представете си някой, който е някакъв тотален хейтър. Да. И примерно, гледа, такъв е тия двама от какво са лигат, такова, да, въобще си няма да представя, че за това нещо цялото стои супер много часове труд. Супер, да, много мисъл. Ти си отделил цялото внимание, сега вие не сте на 12-13 години, нали, да сте свободни, да сте без отговорности и така, вие сте големи, да, хора. В смисъл, това нещо е много важно хората да го знаят. Точно между другото, затова правят тия подкасти и ви благодаря, че гостувате. Да разкриете някои неща. Това е много яко. Това е много яко. А всъщност искам да ви попитам, има ли приятелства в тия среди? В смисъл, има ли истинските отношения? Има ли го това наистина чисто от сърце? Да. Ами лично хората, които ние познаваме и които са в нашето обкръжение, колегите, нямаме наистина, нямаме с нито един никакви лоши взаимоотношения. Да. И може би както се държиш с хората, така и те се държат. Ма точно, ние двамата сега, колкото и нескромно да звучи, сме супер пичове. Са, наистина, ние нямаме... Мяли на здраве, ми на здраве са пичовете! Айде, все пак сме подкаст на маса! Събрали сме се пичове. И ти си към групата. Ако искате и вие да се включите в групата с пичове, абонирайте се за канала. Благодаря ви! Исках само да допълня, че с хората, които се познаваме, вече имаме някакви контакти с никой, от тях не сме в лоши отношения. И те са пичове. И те са пичове, разбира се. Има и хора, колеги, влогъри, с които не се познаваме, но се знаем, но пък не сме в лоши, смисъл, лично ние с него, да, не сме в лоши отношения с никой. 90 и няколко процента от влогърите се познаваме, да не кажа... Значи те са има пичове. Някои, които... Ами явно да, защото ми ние, но не да. А между другото, нашите стопани за тази вечер от Ritual Beauty Room също са пичове, те сигурно няма искат да се появят такова в кадър. Супер са! Благодарим на Ritual Beauty Room, че ни отстъпиха, ние сме малко бездомни. Да, да, днеска подушваме къде да спим, пък отруда ще го мислим. Да, добре, та има отношения, има, достатъчно ние, да, близки, има приятелства. Да. Са приятел, за мен е много силна дума, все пак приятели... Какво за теб е приятел? За мен приятел е човек, който със сигурност познаваш от много дълго време, който винаги, когато му се обадиш, може... А защо? Извинявай, че те прекъсвам, защото за теб е задължително. Приятел трябва да от много дълго време. Точно това се замислих, не е задължително да от дълго време. За мен приятел означава човек, с който мога да си споделя абсолютно всичко, той на мен, защото
Това е много важно. Понякога човек има нужда да си споделя наистина, даже не понякога, ми в доста ситуации, uh-huh. да му улекне на душата просто и това да е човека, на който можеш да кажеш всичко, да му се обадиш винаги, дете се вика, това е много изтъркано, ама примерно в 2 часа през нощта и той да дойде. Това е приятел. В нашия случай е малко трудно, защото нашите колеги живеят в София, ние не живеем в София. Да, всички ютубъри са в София. Някои от тях нямат и кола. Къде да. Живеете? Ти не знаеш ли? Не. А, така. Ами ние живеем в морето навътре. Не, бе, възикам. Навътре имаме си колипта. Аз съм русалка. Живеем в град Ихтиман, едно малко китно градче до София на колко? 50... Да, той е близко, той е на половин час от тук, да просто нещо... не сме в София. Ма ти не знаеш ни... Не, хора, аз не знаех. Боже! Аз няма... Знаете ли, между другото, да ви кажа, че на мен мечтата ми е да живея в някаква къщичка до София. Искаш ли да се сменим? Айде! Аз не искам в София да живея. Отиваш ти в нашата къща, тя е голяма, има място, така че няма си дворчик. Къщи харесва ли ти? Да. Айде, отивайте вкъщи. Някой ще ми пречи ли, ще ми прави ли проблеми за шума? Не. Супер, добре. Кога го правим? Ами, сега, сега се направо. Ама, че ние казахме, че сме бездомни, между другото. Нищо, те няма да ще направят, че сега не се чули. Не се разбрали, да. Сега не се чули, да. Добре. И така, че приятели не мога да кажа, нали, но много, много, много близки сме с доста от влогърите. Де, доста, доста, поне 3-4 има, но като цяло всички са... Дори факта, че човек, който въобще снима видеа, въобще е някакъв вид артист, и ги прави тия неща и се занимава с какъвто и да било вид изкуство, означава, че няма как да е кой знае колко лош човек. Даже аз не познавам лоши хора сред хората, които дали пеят, дали танцуват, дали са ютубъри, това е изкуство. И просто деца казали хората, който пее, зло не мисли. Съответно, който е някакъв вид артист, зло не мисли. Има изключения, разбира се, но... А добре, вие двамата сте хора с супер много енергия. В смисъл, вие сте, бушувате и двамата от енергия, понеже по принцип обичам да правя подкастите. Още на първия път, като се запозная с някого, но няма да крием пред хората, за втори път се виждаме в момента. Да. Как се изтърпявате двамата един друг с толкова много енергия и двамата? Това не е ли някаква бомба? Значи, виж сега. Аз не се бях замисляла, виж сега. Как се изтърпяваме? Тук пуснах ябълката на раздора. Ами аз имам някакъв... Мога да ти кажа как изразходваме енергия? Как? Нали? Мога ли да кажа? Не можеш. С четене на книга. Да, прочетете на вечерно време. Горе-долу. Така, значи... аз като човек по принцип съм малко по-лежерен. Във видеята съм, когато се пусне камерата и когато знам, че трябва да вляза в образ особено, или въобще като знам, че е за нашия канал и няма как да не съм енергичен, или когато, между другото, ние основната ни работа е аниматори на детски рождени дни. Реално ние, YouTube е пак наша професия, но аниматорството, което вече пета година го правим. Имате ли страница нещо? Да. Кажете. Ами партия агенция Яко в Facebook е нашата страница, иначе като цяло сме си ние. То реално си е нашата агенция, която е партия агенция Яко за рождени дни, а по-скоро ние двамата сме си и аниматори. То е... Това от колко време се случва с агенцията? Агенцията вече е собствената, която имаме от година и половина. Преди това работихме в друга агенция. Но от 5 години сме аниматори, да. Професионални на детски рождени дни. Го правим с страшна любов. Ето и това е като в YouTube. Това също идва от сърцето. И вие обичате деца. Много. Много обичаме децата. Ами децата са единствените същества на планетата, които са с най-чистата енергия. Да. На мен ми се е случвало даже много пъти да правим нещо с него, се сръчкаме. Нали? Ние не се караме често, но имало дни, в които така нещо просто и на него му е криво, и на мен ми е криво. И аз трябва да отида, нали, на парти и винаги, примерно, докато пътувам за партито и съм една такава леко изнервена, леко ми е гадно, че сме се скарали, нали, просто не се чувствам добре. И в момента, в който вече влезна в заведението или в залата, в която ще се празнува рождения ден, и като видя децата, просто всичко това, което се е случило преди тях, аз го забравям и се зареждам с нова енергия, защото те наистина са, те са още невинни, те са ангелчета, те, като те нямат погледат, въобще... опита, който... Ние не са живяли, нали, чак толкова много, не са се сблъскали с гадните неща от живота, с мръсните неща от живота. Да. И те са едни ангелчета, които като ги погледнеш, ти няма как да не се усмихнеш или дори
и да си най-долният човек на света, няма как да не попиеш от тяхната положителна енергия. Да. Аз съм по същия начин, да, едно към едно. Просто, и се научихме все пак за 5 години да сме и професионалисти. Така че просто като стъпиш в заведението или там, каквото ще е детски кът, заведение, нали, вече наистина ти си друг човек и забравяш за проблемите. Това е според мен също думата професионалист. Когато правиш работата си, когато я вършиш, абсолютно вече ти всичко забравяш и вършиш работата. Когато приключи, тогава вече нали се вършиш към живота. Това е професионализъм за мен. Както сме в YouTube, мога да кажа професионалисти, защото това е много, пусне камерата, гадно, негадно. Това е изключително сериозна отговорност да се занимаваш с деца. Това е наистина брутална отговорност. Това го знам, защото аз като бях по-малък между другото, също съм бил аниматор. На детски рождени дни, но това беше много отдавна. В смисъл, трябваше да си измислим концептуално някакво конкретно партия и примерно ти си го организираш и съответно идват родители, има каталог с партията. Ясно, и примерно много от хората избираха моите партията, защото бяха с по-дисни насоченост. Смисъл, не бяха тип някакво най-бейсик, смисъл тип пиратско. Смисъл, това са много често срещани, моите бяха в частност дисни. Смисъл, и действително хора, това е много трудно. Сега да се съберат 15 деца, това е брутална отговорност. Смисъл... Ние сме били с 200 деца, с 100 деца. Майко! И еднакво дали сме с буквално, са не се хваля, ама то е така. И с едно дете да и с 200 деца да са... Били сме с едно дете на двучасово партия. Два часа с едно дете. Те бяха две деца, ама едното беше по-малко нещо там. Да, едното беше бебенце, смисъл. То даже плачеше по едно време, какво бе? С едно дете просто такива бяха обстоятелствата, гостите някои болни, някои. И два часа пак беше супер купон и го занимавахме това дете. С 200 деца също. Не питай! Импровизации в някои случаи, игри, ние си имаме нали, програма, игри, танци, нали? Но когато, не знам, то идва на момента. Аз съм имал много такива ситуации още в предишната фирма, като работехме нали, към другата агенция. Много ситуации с по-малки деца, а когато са на 3 годинки примерно, явно пазя много от детското в себе си, защото просто ми идва на момента и не мога в момента даже да ти кажа какво. Ако има сега тук 2-3 дечица на 3 годинки и трябва да ги правя, просто на секундата нещо и няма секунда, в която да е тъпо или нещо, да няма какво да се прави. Просто занимаваме децата по страхотен начин и затова го правим вече 5 години. Просто отвътре не идва и ги обожаваме. А YouTube ни е като, то вече не мога да кажа като второ. То, и двете са, за мен и двете ръка са пряко свързани, ръка за ръка. Ако едното куца и другото ще куца, ако и двете вървят, ако едното върви и другото върви. В смисъл, не може едното без другото, няма как. Пък много от нашите фенове в YouTube са и деца, освен нали, по-големите, така че то като цяло ние се виждаме с тях и на рождените дни, особено тогава емоцията е още по-яка, тъй като пак казвам, като се разтреперят и като те видят. Абе, много е яко. Добре, вижте, примерно в момента YouTube реално не е изцяло влогърска платформа. YouTube е платформа за страшно много видеа. Смисъл, примерно тренинга в България е разделен предимно от влогъри и музика. И да, музиката разбира се е много голяма част от YouTube, но тогава не са със сигурност само деца. Да. В смисъл, то като цяло всички хора на всички възрасти ползват YouTube. Просто сега 24 часа имам... зелена храна, няма да го гледаш ти или... В смисъл има и големи хора, но специално чаленджите ги гледат са децата. Ние знаем, че ги правим за деца и тинейджери. Да. Скетчовете ги правим, ние си знаем групите хора. Скетчове, като е скетч, примерно мъже срещу жени на шопинг, примерно забавните ситуации, как пазаруват жените, имаме такова видео по 2 часа, мъжа чака. Да. Нали, това е вече за големи хора. Да. Пародиите са и за деца, и за големи. В смисъл, ние знаем когато правим видео за кое. Така че YouTube наистина има и всякакви. YouTube за всички. Именно точно заради това какво ви е мнението на вас за начина по който се развива YouTube в момента. В смисъл, как върви според вас? Лавинообразно, според мен. Страшно бързо се развива. Най-успешният популярен абониран ютубър е Слави от The Clashers, който вече скоро ще направи 1 милион абонати. Мале. За какво говорим? Ето и ние 350 хиляди, 300. В смисъл, това са толкова хора. Да. YouTube е на огромно ниво. То като цяло интернет и социалните мрежи вече са много така развити и все повече започват Instagram, да се развиват. Instagram, TikTok, абсолютно, ето ние в TikTok имаме толкова абонати, колкото в YouTube за една година. За една година, да. В TikTok имаме за една година. Два пъти по-малко време направихме почти толкова, колкото... А той ви е един профил в TikTok? Да. Един профил е. Както и в YouTube. В Instagram сме отделно. Да. Добре, нямате ли моменти, в които въобще не ви се занимава? Смисъл,
ставаш сутринта и си кажеш, ох, къде ще правя клип, сега какво ще правиш, се занимавам тук. Виж сега, няма как да кажем, че няма, нали, на всеки му се е случвало да си в лошо настроение. Да си в лошо настроение или да не ти е готино и да не искаш просто да го правиш или просто днеска не искаш нищо да правиш, но няма как просто. В смисъл, имало и такива ситуации, но когато нагласим сета, вече нещата се променят. Тук идва просто пак думата, ще я кажа непрофесионализъм. Има да идва думата професионализъм. Това е думата. Няма. Няма как да... Лошо, ти е болен си, боли ме ръката, ама боли ме окото. Няма такива филми. Ставаш и снимаш, защото ти в петък или в събота трябва да качиш видео. Да, и хората знаят, че ти ще качиш. Сапа, ако е хептен, нали ти е лошо и няма желание, по-добре пък имали сме случаи, не сме качвали седмица видео. Са не е нужно пък всичко на всяка цена. Не е казвам, че ни... И ви се изсипва вълна от 50 хиляди човека, които къде е видеото? Не 50 хиляди, но има, да. Нали, защо не качихте видео? Има го и то момент. Само да кажа, ние също сме и държим на това нещо, че по-добре да пропуснем една или две седмици. Нали? Да. Две не сме пропускали, но една сме си позволявали, защото не сме... били сме в някакъв застой и не ни е хрумнало какво да направим за, нали, готино видео. Да. И понеже ние не снимаме видеа просто е така, за да снимаме нещо, сме си позволявали да изпуснем седмица, за да не качим видео, но да може за следващата седмица ние да сме супер подготвени и тогава да поднесем нещо качествено. А за седмица ли ви хрумват или по-скоро си имате предварително някакъв план, който си ви върви? Горе-долу е различно, и така, и така. Различно. И така. Хем имаме план, хем е седмица за седмица, но горе-долу знаем за следващия месец, понеже ние качваме по едно в седмицата, какви 4 видеа ще качим. То реално е много трудно в България да бъдеш нали, концептуално настроен, защото реално всяка седмица се случва нещо различно и ти за да си актуален, трябва да си направя нещо, което в смисъл да е сега. Да. В смисъл, дори да си направя правилно в началото на месеца план за 4 седмици напред, и то след 4 седмици нещата в YouTube може да са по тотално различен начин и това, примерно, да не е актуално, което си измислил преди. Включително и с музиката е така. Да, добре. Да. Толкова бързо се променят стиловете и нещата. Вие реално, какво мислите за музиката в момента в България, която се пуска и тази смесица в стиловете и как всичко се промени и отиде в... Да, ами аз съм на мнение лично аз, че музиката е хубава и лоша. Няма... в случая, или една песен е хубава и ти кажиш, слушаш, или една песен не е хубава и ти я слушаш. И лично за мен е това. Мое мнение, нали, не карам никой да го следва. Аз нямам нищо против, че рапърите правят чалга песни или че правят чалго рап песни, нали, ако мога така да ги нарека. То новия стил как даже е, напротив, живеем в много отворен свят, много свободен свят и аз съм на мнение, че хората точно това трябва да правят, когато нещо им е кеф, да разнообразяват или да го пречупват по някакъв начин, нали, за да не е в стереотип и всеки път да е едно и също. А на теб какво ти е кеф? А какъв смисъл? Добре. Разбрахте, да? Да, добре, окей. Ти ме разбрах. Да. Да. Ами аз мисля, че наистина музиката е хубава и лоша и това е най... То това е. Има хубава музика и лоша музика. Разбира се, има хора... И само да кажа, извинявам се, че ви прекъсвам. Ние живеем в България. Ние сме български народ. Балкански. Добре, даже балкански народ. Защо трябва да плюем чалгата? Или защо не трябва да подкрепяме хората, които правят... не чалга, нали? Ако за някой е чалга, е много пошла дума. Поп-фолк. Да, защо трябва да обиждаме хората, които правят поп-фолк? Те също са хора с акъл, даже с много акъл. Хора, които имат супер голям екип зад гърба си. Хора, които влагат страшно много старание, страшно много работа отделят за това нещо. И накрая, аз не слушам чалга, защото чалгата не знам си какво. Да, защото чалгата била просто тия. Да, има и такива песни. Има и гадни, лоши чалги, нали, по-така кофти. Има много вече, особено в чалгата, има много хора, които не могат да пеят много добре и, нали, правят чалга и така нататък. За тях нищо не казвам, нали, окей. Те да се стараят повече, но за хората като Преслава, като Галена и като Десислава и има толкова и много нови попълнения, които са страхотни. Защо трябва да го плюваш и защо трябва да го хейтваш? Ние сме свикнали, вместо да се радваме, също даже аз малко се отдалечавам, но ето Кобрата сега, като имаше
матч, а вместо да го подкрепим, нали, да, той загуби. Окей, загубило, но вместо като ние да го подкрепим, защото аз не съм отишла да се бия с този човек, нито ти ще отидеш, нито той. В смисъл, той е отдал живота си на това нещо. Нещо ни подценяваш ли физически? Не, не ви подценявам. Не мога да разбера. Слабички ли ти изглеждаме? Не, вие не сте хора, които се занимавате, нали, с това нещо. Той се занимава с това нещо и е стигнал до световно ниво. Да, да, право. И вместо да кажем, евала кобра, браво, другия път ще успееш, ние веднага е то кобрата, не знам си какво, не знам си що, и почваме да го хулиме и почваме да го плюем, вместо да се подкрепяме. Аз не разбирам защо сме такива. Българите сме такава нация. Когато видиш, че някой човек почва да успява в нещо, независимо дали е в поп-фолк, дали е в YouTube средите, или дори ако ще е да стане таксиметров шофьор, най-успешният таксиметров шофьор, хората вместо да се радват, ние веднага се хейтваме и веднага се плюеме, е, виж го, пътоя, не знам си какво, и почват да говорят. Не знам защо е тази злоба и тази завист. И българите просто повечето хора са. Аз само да кажа, че като, защото вече това ми е май втора чашка, ние отпреди да почнем пихме по още едно. И аз така като се... не знам, има теми, на които много се жегвам и ако викам, се извинявам малко. Не, не викаш. Даже може и още да повишиш децибелите. Ако така ти идва отвътре, така го направи. Нали казахте, че със сърце ги прете нещата? Прете го за сърце, значи. Да, но все пак да се извина, нали, ако съм много гръмогласна. Не си напротив. Да. Я кажи ра. Тя се научи между скоро. Точно искам да ми кажеш монолога, който ми каза вкъщи. Чакай сега. Аз по принцип мога да казвам ръ, да. Обаче... Значи вижте сега, аз казвам, че не мога. Значи аз по принцип говоря така, но ако трябва да говоря сърто, което се ударя горе в небцето, ми е малко по-трудно и трябва да звучи по този начин. И аз за да не звучи по този начин и нали, да не е много натрапчиво, просто си говоря по нормален начин. Но може да го казваш, защото преди не можеш въобще да го казваш. Може, но то много трептия. То трябва един път да трептия. Моето трептия около 20 пъти, разбираш ли? Не мога да го тренирам. А ти си ги борила? Не съм ги борила. Тя не каза толкова. Да. Около, тя каза около. Около, добре, да. Плюс-минус. Плюс-минус, добре. Приема се. Окей. Хора, имам един и тук специален буркан. Искате да проверим какво има вътре в него? Да. Защо викам, не специален искам? Викам му, не му викам, в смисъл добре се държа с него, наричам го, не знам как, буркан на съдбата или не знам. Добре, значи, от тук мога да ви съпадне някакъв мегатъп въпрос, същото време мога да съпадне нещо супер интересно, затова предстои да разберем, дамата е първа, заповядай. Я да видим буркана на съдбата, какво ще... Бурканът на съдбата, я да видим. Цветанка Ризова или Люба Колезич? Еми ето от тъпите въпроси. Айде сега. Ужас. Трябва да избера една от двете. Да, трябва. Мале, ами... Галена. Ясно. Това е ясно ми. Не. Цветанка Ризова казвам. Добре. Нямам... Е, това е това, дето водиш на 4 очи, нали? Да. Да. Вие сте на 4 очи. Да. Добре, ти чакай си... да не кажа, той гледа. Не, то не гледа. Ай, не. Да се мушна ли обратно? Да. Ти ли ги така, много добре си? Я да видим. Какво искаш да спечелиш? Ето неговата е интересна. Я виж сега, дълбока тема, виж какво стана. Какво искам да спечеля? Еми, по принцип аз обичам да си постигам нещата в живота, да не ми идват така... Е така от нищото. Така че да спечеля... Де да знам, не знам, много, много странни въпроси. Сега, ако спечеля 1 милион лева, сигурно ще... Едва ли ще ги откажа, нали? Ма то... Аз обичам наистина в живота просто да си ги изработвам нещата. И всичко. Да. Ама добре, реално... Ама защо трябва да... Ти пак си победил. Да. Защо трябва да мислиш в материално какво да спечелиш? Може да искаш нещо друго да спечелиш, нали? Не, казвам, че трябва да е материално. Примерно... Любовта и обичта на още повече хора и... Да спечеля любовта на хората! Любовта на хората! Да спечеля любовта на още повече хора. Да, това звучи като всичка... А защо го смачка? Нищо, няма проблеми, нищо! Давай, пак си ти дърпай да видим какво ще дойде. Тако е пак също. Ми, не знам, сега ще разберем. Има ли случайни неща? Айде! Аз съм на мнение, че има че нищо в живота не е случайно. То разбира се, че се е случило по някакъв случайен начин, ако мога така да го нарека, но то не е случайно. То се е случило, защото трябва да се случи.
Та значи отговорът е не, няма. Случайни неща. Случайни неща. Аз извинявам, че се прозявам, не ми е скучно в никакъв случай. Нещо втори път се прозявам, хората ще кажат, то тъпо ли му е? Изобщо не ми е тъпо, просто нещо се прозявам, не знам какво ми става. Ми хора, ударете един лайк, за да го подкрепите, да остане жив до края. Да, на здраве, между другото. Много ми даже... Слушайте, вижте. Пием сопче, между другото. Не съм пияна, просто ми се преплете езика. Козен негонен, нали знаеш тази приказка? Да, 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 има нещо, има. Давайте си. Я да видим са. Добре, а само да кажа, че ние не казваме как сме започнали. Какво? Ми чакай, сега ще се... Айде така! Не, че ти да сега сме на друга вълна. Каква е разликата между проблемите на популярните и непопулярните? Айде! О, Боже. Аз не мога да кажа са, че ние сме някакви много големи, популярни, такива, някакви много популярни, известни. Говори за себе си. За мен аз не мога да кажа, че съм някакъв много... Не бе, шегувам си. Не бе, виж са, популярни сме, са наистина, ама аз популярен си представям, примерно, Азис, Христо Стоичков, аз така си представям. Ма то пък, да я знам, добре ако сме популярни. Ами чуйте как звучи, Азис, Христо Стоичков и Санде Фистела. Мисля, че се звучи се добре. Ние до тях не звучи добре. В смисъл, ние сме съвсем различно. Да, популярност си имаме. Не, вие сте си популярни. Сега дайте да си такова, да си ги говорим на право нещата. Аз по-скоро го казвам, защото въпросът по-скоро проблемите на все едно на... Да кажем на богатите популярните, свръх богатите популярни и на нормалните хора. Не. По-скоро според мен не е за богатство. Ами според мен е по-скоро за чисто въпросите, като това да си разпознаваем и да не си просто. Ми няма разлика. То ти трябваше да отговориш, да, ама защо трябва да има разлика? Ми аз не мисля, че има разлика. Всички, абсолютно всички сме нормални хора, популярни, непопулярни, богати, бедни. Просто за едни живота се стича по един начин, за други по друг начин. А какво бихте казали сега на хората, които ви гледат и биха искали да бъдат известни? Какво ще кажете на един човек, който иска да прави нещо, което е подобно на вашето, да речем, или да прави песни или нещо, да. Каквото и да е, и иска да бъде популярен? Какво ще посъветвате един такъв човек? Славата не е за всеки. Mm-hmm. Но ако е решил, че иска да се занимава с това нещо, да действа и да не се отказва и да се бори до край. Но наистина има разлика от това никой да не те знае и от това да си популярен, независимо малко или много. На нас много пъти ни се е случвало да бързаме някъде за нещо наистина много важно. Дали ще е за клип или за снимки с хора, които сме се разбрали. Изведнъж ни спират тълпа от 15 души. И ти няма как, поне ние никога, нали, не сме отказвали да се снимаме с наши фенове и така нататък, нали, те спират, радват и са, ти наистина супер много бързаш. Да. И те по някакъв начин почват да те разпитват, да искат, нали, да се снимат с теб автографии, или в случая даже веднъж така ни се е случвало, трябваше да закараме до болница някой, нали, и вътрешно, нали, в момента не ти е да се снимаш никой, да. Но по друга страна, ако ние откажем снимка, те ще си кажат, те тия Пасане и Стела се взеха за много известни и надути и ни отказват. Нали, те няма да разберат, че всъщност защо ние сме отказали и бързаме. Признайте се, че се държите надуто с мен и над мен, но... Моля! Сега пред камерата сте такива. Нека да признаем. Ти сега като пред камерата се усмихваме, ма иначе... Допреди малко им биха шамари тия звам. Седяхме отвънка даже и казвам, айде ще... Добре, че си имаме гримьор тук да ми позачисти такова малко сините. Да, страшно положение. Седяхме пред вратата и казахме, айде, пускаме ли камерите да влизаме? Правете го! Само да довърши, извинявайте. Значи, вижте сега, правете нещата, които обичате за кеф и ако трябва да бъдете популярни или известни, то ще си дойде от само себе си. Точно това ще да кажа никога, и аз, да. Понеже Сандев много отпреди мен се занимава реално с тези неща, когато ние се запознахме, разбира се, той не правеше абсолютно нищо. Нали, разказал ми е като цяло за нещата, които застой, е правил. Да, той беше за стой. Да. Това няма значение сега. И мисълта, значи той, аз много го молех и го карах, наистина много му се молех да ме включи в някой клип. Не защото аз ще стана известна, той тогава реално той не беше никой. Да, нали? Просто защото на мен ми беше много беше интересно. Беше никой, как звучи? Смисъл, беше никой. Смисъл такъв, че не си бил популярен, нали? Да, бе, да, бе, да се изразя. Да, бе, да, бе. И аз много му се молех. Той между другото, така, в началото не искаше да снима отказвах с мен. Много и ми път отказваше, може би половин година на мен ми отне,
докато аз му се измоля и той да каже, добре, ами айде. Ами защото прецених, просто искам от мен да мине. Само да кажа, аз му се молях не за да стана известна и популярна, нали, да съм готина, а защото на мен ми беше интересно и исках аз да се впусна в нещо ново и нещо различно. Въпреки, че в, въпреки че в момента си известна и готина, добре, благодаря. Но аз наистина не съм тръгнала с тази насока. Не, ти това целта. Не, изобщо, даже аз искам за мой личен кеф, единствено и само за мой личен кеф. И това, че в момента съм популярна и така имам някаква, нали, популярност, е просто плюс, ако мога да го нарека. Да. Да. Но не съм, аз никога не съм искала да бъда известна. Според мен популярността по-скоро е средство да си осъществиш някои от мечтите. Да, но аз пък никога не съм, дори не съм си мечтала да бъда известна. В смисъл, не ми е било идея. Фикс то просто идея, се случи. Да. Явно така ми е било писано. Това е, не знам. И няма случайни неща. Да. Случайно няма. Няма случайни неща. Точно така. Да. Да, а ти някога имал ли си за цел да, да бъдеш популярен? Популярен? Или нямаш такива си? Сюжета. Аз съм си обикновен човек съм си. Долу. Ти така. Не си, не си имал за цел да бъдеш популярен. Ще и да. Се неща си. Какво ти пука и какво? Е, добре, така ти отплеснах се. Въпросът е, че да, никога не ми е било само цел да съм популярен. Това е, пак казвам за хиляден път, много е грешно. Mm-hmm. Някой да си казва, ей, искам да съм известен и сега ще направя всичко по силите си да съм известен. Добре, mm-hmm. Може, знаеш ли какво? Добре, искай да си известен, но да не е само това. Защото ти си прав, че това също е средство, защото като си популярен, разбира се, повече хора виждат евентуално таланта ти. Ето, примерно нашия талант, можем да кажем, евентуално, нали, скетчовете въобще да сме забавни, да влизаме в образи, да правим някакви... Той и това си е вид талант. Не знам какъв е точно нашия талант, но явно има някаква харизма и нещо, което привлича доста голяма за част от хора. Имаме толкова много последователи, да. Значи, нали, то няма как пък ако... Защото нито можем да пеем въобще по някакъв начин, нито... Добре, може би актьорски горе-долу се справяме, да. Но тот нашия талант е съвкупност от някакъв... Според мен, вие имате брутално въображение. Ми, да. Да, ето и това дори. И сте, но има доста, нещо, и сте има... доста организирани също, защото един човек, ако не е организиран, няма как да осъществи цялото това нещо. Истината е, че той не беше. Не аз беше. Не бях толкова. Аз съм човека, който е по-организиран от нас, но от 2021 година Сандев е нов човек. И колкото... 2019-та, между вас. Искам да кажа, те хората не знаят за колко, но да, от 2020. За мен тази година е 2019, но тази година наистина аз не мога да повярвам, просто станах друг човек. Даже почнах и, извинявам се малко, аз през цялото време тук е едно малко шкембенце, така, ама... Скоро ще е нов човек. Скоро в другото интервю, няма да го има вече в другия подкаст. Добре, значи чакаме Сандев да стигне до какви резултати трябва да стигне, за да пристигнете тук отново? Не бодибилдър, така. Но... Какво? Ми искам да стегна, просто да го махна това тук, малко да кача да някакви мускули. Неща. Чакаме излишните Сандев неща. Да стегне и отново ще ни гостува. Да. А колкото повече помпате лайка отдолу, толкова по-бързо Сандев ще стегне и ще ни гостуват отново, защото в този вид няма да ги приема. Няма, не. Особено мен не ме. Стела си е добре. А, не. Стела е добре. Стелчето си е добре. Стелчето, на Стелчето днес така се погрижиха за нея, така и обърнаха внимание. Тя е щастлива, тя е доволна. Да, нали? Да, разбира се. Нашите нали? Пани. Представяш? Нали? Не, но... Да, щастлива съм. А ти как преминаваш през това, когато, примерно, тя е примерно в салон и се грижи за визията си и така нататък? Как преминаваш през това нещо? Е, мисля, така. Идва ли ти в повече понякога? Е, така. Между другото, само да кажа, той сега е тук с мен, защото, нали, снимаме подкаста, но като цяло аз не го влача с мен никъде. Аз си ходя сама на маникюр, на фризьор, на педикюр, на лазерни епилации, на какво се сетиш, аз си ходя сама. Често ли ходиш на такива неща? Ами, случва ми се в месеца няколко пъти, нали, един път за маникюр, един път за мигли, един път за вежди и някакви неща. Но аз в повече случаи монтирам през това време, така са, че... 2-3 пъти в месеца. А, така той, бачка, ти ходиш. Бачка, да, да, да.
марш! Това е марш! Тя не е марш, да, е това е живота. Ама виж сега, от друга страна, вие не го... Значи той като седи 9 часа и монтира, аз какво да правя 9 часа? Но пък тя какво? Ма ще се грижи за визията си! Ама разбира се! Ма много ясно! Аз чак да питам между другото, кой е двигателя във вашата система, но мисля, че вече знам отговора. Да питаме този въпрос. Ами аз... Я кажи кой според тебе, много защо? Интересно. Кажи, защото аз имам да кажа много нещо. Да. Ами аз мисля, че може би Сандъв е двигателя, нали, чисто организационно, чисто като сценарий, ми... чисто като идея и тласък към, да, към нещата. Има го това нещо, но като цяло и двамата чисто сме. Чисто като идея, виж сега, много пъти, в началото разбира се, че само той му хрумваха неща и аз се включвах. А сега вече и аз имам някакви такива, може би с течение наченки на времето, и аз имам така, така наченки, да, и винаги като имам нещо, аз му го казвам, нали, защото, както пък казвам... Пък се прозял. Не, извинявам се, просто нещо ми става. Айде! Не, не. Ами, 10:20 и... Аз съм чумина. Мина, да. Мина. Сега аз вече имам някакви такива наченки, и винаги като имам нещо, като ми дойде в главата, и аз му го казвам. Но като цяло, да, аз наистина... Винаги се допитва до мене, и дори да измисли някакъв много брутален сценарий, после го изчита с мене, и аз казвам моето мнение, и радвам се, че той се вслушва и променяме, да, някакви неща, нали, ако има нужда да променяме. Но пък тя все пак е, в смисъл, моята любов, така че аз няма как да не черпя пък вдъхновение от нея. Съответно тя, сам много романтично стана, пък, но, еми, в смисъл, любовта. Но пък е така, да, защото любовта пък ни кара, ето и мен по някакъв начин, да мисля още по-готини неща и реално да... задействам нещата, да, да мисля готини скетчове и въобще каквото и да бъде. Извинявайте, че ме прекъсна, аз не вярвам в любовта, откакто познавам Тризначките, вяра, надежда и любов. Надеждата също не вярвам. Нали? Да, да, еми. Ами... Има всякакви любови, за някои когато са... Когато намериш твоя си човек, те нещата се случват. Не, не, аз се шегувах за това нещо. Да. О, да. Беше тъпа шега просто. Не, не, разбрахте. Да, смисъл да изчистим кринджа, да, от, от моето така присъствие. Добре, да си помълчим? Да. Да си помълчим. Mm. Да си попием, аз предлагам. Аз съм, между другото, много обичам вино. Така. Моята аудитория, аз водичка. Моите последователи не знаят, нали, защото винаги ме виждат в друга светлина. Но пък, ето сега, гледат те, вино. Твоите последователи те виждат на други субстанции, не на вино. Да. Така не разбирам. Не, не, чакай, че казах. Чакай, че първо казах, да, викам, какво казах. А помисля, че ще кажеш на друга вълна и аз викам да, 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 изведнъж субстанция. Не, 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 не. Винце. Винце. И аз обичам, да, от време на време винце. Да. А добре, какво правите в свободното си време? Примерно, имате ли такова свободно време? Примерно вечер, като хората вечерят и си пускат новините. Вие предполагам, не си пускате новините да гледате. Не. Какво правите в това време? Смисъл, какви ги вършите? Много често, когато имаме свободно време, се виждаме с наши приятели, по-скоро те ни идват на гости вкъщи, защото само в нас е удобно да се събираме сега покрай тази цялата ситуация с вируса. Събираме се с приятели или отделяме време за нас двамата. Гушкаме си се, лежим си в леглото, гледаме филм понякога. Ровите ли се в YouTube? Си. В YouTube, да ти кажа, аз следя, а тя Стела толкова не следи YouTube, TikTok и социалните мрежи. Аз обаче съм човека, който наистина следи всичко и гледам да съм... Е, нали, но да, смисъл не толкова много. Аз наистина гледам кой какво е качил, кой какво, нали, какви са, кое е тренди, кое не е, нали, все пак за да знаем и ние какво горе-долу, какви са вълните. Какво говорихме, че забравих? Какво правим през свободното си време? Аз много обичам да спя. Ми то, той май. Да. И той, ако си поспи, мога така да си се наспивам до обяд, около обяд или малко преди обяд. И аз така. Но да, наистина, като имаме така повече свободно време, се събираме с приятели, защото само тогава можем така да разпуснем, както се казва. А ако сме си само двамата, да, някакси отделяме си го за нас. А до колко часа стоите будни? Ами аз си лягам... Всяка вечер почти между 2 и 4 сутринта. Еми да, тогава си лягаме. Да. 2, 3, 4. Но, преди вие сте обърнали. Да, и ставаме към 10, 11, да, 12. Мали. Ами да. Сега, защото нямаме партита и въобще карантина и такова. Иначе когато имаме по-ранно парти, сме ставали, смисъл, ако трябва в 7. Но... Какви са хубавите ползи от цялата тази ситуация от коронавируса? Нека всички говорят за лошото, тъй да си кажем за хубавите неща. Какво хубаво на вас донес цялата тази ситуация? Хубаво? Добре, кажи, айде, дамата. Не, ако имаш... Ми, хубавото е, че са финансовата гледна точка ясна на всички, няма какво да коментираме, но по-скоро пък ние...
Отделихме много повече време и на нас двамата, защото ние бяхме влезли в едно супер интензивно ежедневие от партии. Ние по-скоро бяхме, извинявам, че те прекъсвам с него, бяхме станали колеги, отколкото... Роботи, колеги, въобще... Смисъл, правихме нещата, нали, работиме, снимаме видеа, работа и така нататък. Много механично. Но чисто като двойка не отделяхме никакво внимание на нашата връзка. Механично и беше. И по-скоро бяхме станали само колеги. И нещата малко почнаха така да ни бягат, нали, един от друг. И сега може би покрай ситуацията с вируса и това, че сме по-свободни, имаме повече време. Успяхте да се възвърнете до някакъв начин да оправим нещата. Да. Имаме, разбира се, повече свободно време да се виждаме с приятели, свободно време да преосмислиш дори като цяло живота си. Да измислиш нови яки видеа също, още повече като ти е свободно и знаеш, че не ти е натоварено и не бързаш. А нещо ново, като нова крачка, нещо, което примерно хората очакват от вас или не очакват, мислили ли сте нещо подобно или не за на този етап не мислите? Очаквайте, уважаеми зрители. Ти що се правиш, че не знаеш? Човека, който... значи, просто питам въпроси в момента. Хората знаят нашите пародии, че са, нали, пеем фалшиво, не е кой знае какво, аз правя някакви аранжименти и музики, но никога не сме занимали сериозно с музика. Имаме някакви, горе-долу знаем някакви неща, но не е точно. Напоследък сме се стегнали да разучим възможно най-много правилата на музиката, пеенето, репетираме ежедневно почти. И искаме, понеже много наши фенове искат, понеже пародии и казват, добре, вие, айде една истинска песен, готина, летен хит. И сега, живи и здрави, с господина интервюиращ Тандро, понеже той е един от най-добрите битмейкъри в България, сега да го почеткаме малко. Едно момче с бяло беше, облечен. Ти ли беше? понеже Андро наистина е страхотен, не мислихме много. Преди да се спрем на композитор и кой да ни направи песента, обадихме му се, видяхме се и задействахме една за нас с тема много яка песен. Надявам се и вас да ви изкефи, живи здрави, лятото, май, юни, не знам, надявам се да я пуснем. И тя е песен, която, нали, професионална. Да, не е пародия. Не е пародия, надявам се ще пееме много по-добре, доколкото е възможно, няма да звучи кофти. Абе, общо взето нещо, което искахме от много време, но не правихме тази крачка. Ето сега, 2021. Ето, от 2019-та. Само да кажа, казваме 2019-та и се шегуваме с 2019-та, защото на идване на път насам в колата, нали, Сандев казваше на Андро и на Васко, е зад кадър и ме нагримира много хубаво. Да. Васко, ела се покажи. Не искаш ли да? Васил Костадинов в Инстаграм. Да, следвайте го, страхотен и Сандев, нали, супер ентусиазм. И казва, нали, на момчетата как през новата година се чувства не знам си какво, не знам си що и как през 2019 година Сандев е нов човек. И аз изведнъж го казвам през 2019 и той... И не всички ха-ха-ха-ха-ха. И аз такъв, да. Добре. В крайна сметка осъзнах, че не е 2019, но по-добре късно, отколкото никога. Така е. Ами те първо предстои да осъзнаем дали е 2021 наистина, или е 2019, или изобщо какво се случва. Да. Аз ви предлагам, докато го осъзнаваме това нещо, да сложим края на това видео, защото мисля, че се получи много яко. И ви благодаря, че ми гостувахте. Изключително приятно ни беше. Така че очаквайте, ето какво ново от нас. Клипове винаги, песента, която живи и здрави, надявам се да е много яка и да ви изкефи и вас. И какво друго? Пишем книга, разбира се. Много наши фенове искат книга. То стана много модерно ютуберите да пишем книги. Не знам дали тази година ще е готова, но да, надявам се пък да я направим. Но си очаквам екземпляр с автограф от вас. Разбира се, да се знае. Задължително. Казано е. Добре. Обещано. Бам! Окей, сложихме обещано. Благодаря ви много, че не гледахте. Днес бяхме на маса с, ще така, Сандев и Стела. В Ритуал Бюти Рум се намираме. Благодаря ви много за гостоприемството. Очаквайте следващия епизод на подкаст на маса. Абонирайте се за канала. Лайк, дизлайк. Абонирайте се за техните канали. В Инстаграм, в ТикТок, в Ютуб, в където намерите Сандев и Стела или само Сандев или само Стела. Цъкате абониране и приключваме тази тема. Разбирате ли? Край. Довиждане. Чао на всички. Благодарим. Чао.